Защото поне малко ще попрочетат и ще понаучат дано за религиите всъщност. И токовиш им попаднало пред очите, че след като Йерусалим е завладян, обкръжен от мюсюлмански войски, след като започва изтребление на хората там и след многократни зовове за помощ до папата, който е бил лидера на свободния свят тогава, най-накрая, според много историци с сериозно забавяне, което е някаква критика към него, но такива са били времената, най-накрая с папска була е сформиран, нареден, заповядан и организиран и тръгва първият кръстоносен поход, който е отговор на призив за помощ от жителите на Йерусалим, които са избивани от мюсюлманите. И той отива там да освобождава след многократни писма и призиви за помощ до папата. Така че ето една причина да се учи и да се чете повече, че никога повече няма да четем тъпи коментари, а кръстоносците, какво за тях? Аз преди време преведох прокламацията на въпросния папа на български език и може да я прочетете на Консерватив Белия. Много интересен текст.